подаваш захранване, тук сме дали 12 волта, може да бъде между 10 и 30 волта. Като плюса, тия са двата червени кабела от двете лампи вързани заедно, тук съм подал плюс. Минуса е към двата черни кабела, които излизат пак от двете мигалки. Така, допълнителни кабели какви имаш? Едните са жълти, другите зелени. Жълтия, когато са вързани двата жълти кабели един за друг, двете лампи работят в синхронизация. Като ги пипна спрямо плюса, си сменят начина на светене. Има 4 режима на светене. Ево, със всяко едно пипане се сменят. Така. Има и постоянно. Може и постоянно да светят, разбира се. Така. Зелените кабели, двата зелени кабела, те са за дневен и нощен режим. Значи, когато се бутнат към плюса, интензитета на лампите се намаля. Тоест, това ако го вържиш към плюс, им спада с интензитета. Като махнеш плюса, тези зелените като ги махнеш от плюса, работи на дневен режим. И имаш два бели кабела, които са алтернативна синхронизация. За целта трябва да разкача жълтите кабели, да не работят в синхрон двете лампи. И когато пипна към плюс белия кабел, почват да работят по различен режим. Едната се запалва малко по-късно от другата. Това е различното в случая.